Чая малко само да снимам. Ай, пускай. Стой до мене да снимаме, да почнем да снимаме. Стой до мене. Стой до мене, бе. Не скачай там. Ела до мене. Я да скачам, маляка. Махни си броните. И после ще ги сложиш. Да почваме. Да. Здравейте, маняци, аз съм Хахо и днес цъкаме в сервер, как се казва, забрахме името. И сега ще играем Survival. Току-що се логнахме в този сервер. Няма лалкове. IP-то ще е долу в описанието. И нека започваме. Така. Айде, идваш ли? Ще я сложа аз. Не, практично. Добре. Тука влакови се карат. Айде ходим за дърва. Ти само кит старти ли тук? Да. Една брадва не сложиха. Не. То само един меч. Свидим се. О, аз ще убия той. Те овце тук за вълна, пък ти отиде за дарва. Тук даже има кон, тя го яхнем. Катъра. О, ама с един удар убива животните. Чакай, че тук става лудница с кон, човек. Това е катър. Това е катър. Чай, чупим тук. Така. Еми, за първото легло се редувам пък. После. За първото кое? За първото легло се редувам, защото няма повече глава. После ще намерим още. Ти ще се мръднеш малко настрани да легна до теб. Ето така има рез. Да, ще се мръдна малко настрани. Да наместим двамката. Чай, че чупя с ръка, това е позор. Виж сега, обсидиан са сложили, ама поне дърво не можаха ли да сложат една обратно. Да. Добре. Котето и да не спраш портал. Може. Тъп народ просто само. Леко ми лагна. Добре, аз направих две брати, бела. Дай ми къде си. Ела тук. Къде си, чай да убия една овца. Къде отиди там? Аз сега тук. Още една вълна ми трябва. Аз виждам една овца пред мене. Убия. 21 удари, човек. Чай тук да Красиво. флешка. Нечупливост, острота и отблъскане. Това е добре. Да. Убиеш ги май заради остротата. Шо? Ето ела тук за тебе съм. Виж. Къде си зад мене си? Хвърли ми една парадичка. Ето те. Почва да си чест дърва. Някой ще я кажа, почва да чупиш дървата. Сяк. Цепиш. Красат. Форвард. Дано в този епизод да се направим къща. Ма едва ли? Ще направим. Докато си чем тези дърва, ставаш пиклива браза. Жалко прасет. Не знам, ще да много не надали. Не знам. Тя сега се изкъби, бе, бах ти дървената браза. Ай, пак леко ми лагна, нещо така. От време на време сякаш ми лагна. Ма не винаги. Гад му дойде. Бира събрах 29 дърво. Ще сега ги обработя. Тук има някой рез, човек, сериозно. На храстите се направи рез. До дървото. Ти къде си, бе? Пусти песни. Не се едно. Една секунда. Отново съм тук, дами и господа. Човек, включих телевизора и сега някакви музики шайни. Чух. Що се чува, как ли се чува в клипа? Ти къде си е?
Че аз май трябва да правя още дървени такова. Ти после той ще го изрежеш ли? Кое? С телевизора. Не. Що? Не ти идеш в момента го говоря. Не. Що? Защото така. Аре, Абе, докато ви режа, бе. на колене, ръце. Аре, приеми ме. Кой скажи? А това ти ли си? Аз за какво праща така? Че аз да режа четворно дърво. Аз нищо Аз не как режа се от чувствам? клипа. Те къде е шпанчка си? Алекс нищо не режа от клипа, да знаеш. Всичко, какво си казал, имам го записано. Добре. Така че внимай, бека сето не те чуе, че ще дойда с метлата. А нам се... Виж като него 2 метра дърво и го подминава. Що не е ден, бе? Що ми се правят? Зато и сега ще трябва да направя. Къде си, бе? Кога работа? Ела за тебе, виж. Въй, имам такова и пак правя. Ето. Овца. Това този гръмна на дървото. Той да, наистина гръмна всичко тук. Опак. Аз се сечи дърва. Те скри пари ги обичам най-много. Кой? Такива мазнички. От не смазните. Не, от нея сухите. Те по-хубаво Кома би? Извиняй. Кома би, бе? Тук духови има, бе. И мен някой ме удари, така че аз поднимавам. Аз бях, безкъмка. Прехвърча тук човек някакъв дух и ма цепи човек. И аз се чуя, който с... Той не ма вижда. Какъв този дух, бе? Това съм... видя ли кой беше? И той търпъжа. Ти ли беше, бе? Ото всеки гърмото. Ото с мангал. Само да ме дойде. Тихо. Крия се за дървото. Само той да не ме чуе. Да, добре, аз не те чух. Да знаеш. Знам. Аре, ето много тъмно, бе. Тук няма да... Ге. Той крипър вари зад него, човек. Аз те виждам. Те ме уби този. Ге, още един крипър и умирам на едно сърце и половина. Аз съм за тебе. Ге, този мангал. Уби го, е. Готов е. Ой, те само му бият, сега ходим се правиш. Аз дойдах, аз колко пари имам тук. Много парички, сериозно. Аз умрях. Тела, аз ти се хайте. Как се пише? Хахо. Какво е? Мамаху. Ама гъче, тук е се ма стреля, тук да се крие зад едно дърво като барикада, човек. Айде, кой ма бие, да е, ба? Знам те гледа откъде направо ги мачкам с ръцете. Много станах. Абе, фъкова, бе, кой ма бие, бе? Мангали мръсни. Мамичката ти гръмна. Пак умрях. Множко сега. Хелп, хелп. Кой ще хелп ми, аз умрях. Аз съм Рамбо. Айде, бе. Човек изби ги всичките. Рамбо да баунс. Ти си манго джанго. Алекс, чу. Има лар песен. Ай, спращаме се. Мари, аз съм директно почвам. Фърли ми работите. Кой ти иска да дари пари на номер 0888877? На 07765543. Не, Не бе, 11666. бе. И аз също да кажа. Мамуката става. Ако беше това, бе? Някакви картофи имаш ли? Домати? Да, домати има. Картоф нямах, той нямах. Карай, бе, дръжи ги сега да имаш. А какви сте ми те фиданки? О, ден! Върни ми дървото, крадец. Какво дърво? Ага,
Има 41 дърво от такова светло. Що не даваш 11 само, бе? Какво дърво? Аз не си го за тебе, а? Имам 51 свето дърво, вече 56 де. Аре, взимай ламя. Моите дърво. Ама аз имах такова. И Непреработено. тъмно имах, дам ти, бе. Ето А ти, те с фойерверки. ето ти тъмното е. Де псува в кадър, е. Шити, пип. Абе, някой ми само ми пише по скайпа. Някакъв звъни. Ай, говорим. Сигурно е Ицо, брат. Да, бе, то малък е. Давай. Дано да гледа този клип. Да. Алекс. Вижте фиданки. Реве там. Да. Ай, все не спална. Не, ли го искам? Може Аз да. тук гъбиш ям. Както и гъби хора. Ето и зомби дене и не съм махал обаче. Не съм махал мамичката му грозно. Човек трябва да ходим да... Ай, ще ти коня. Кори, бе! Кори, бе! Катара ли уби, бе? Да. Добре, да. Добре, кабадар. Такова свето дърво ни трябва. Събирай свето, той тъмното за кутие. Ай, аз. Вари намери, бе. Светло. Намари, бе? Искаш бяло. Аха, бяло, за кутие бяло дърво. То скелет. Мамичка. Ние виждаме, по-стария ми скин Skyswap. Да, Виж какво пише, Welcome back Skyswap. къде? Ето пак ми пише, това е Христо, или на Христо, брат му или Христо това. Да. Скайсва. Да бе, не видя ли? М. Не бе, не, аз казвам в скайпа. Аре бе, в този епизод няма да си направим къщата, гледам. Ще направим, трябва да е по-дълъг. Ето с манга, откъде има стъжи. И ще го качвам в YouTube 1-2 часа. Ай, майко. Тихо. Ще ги щрипя. Без псевдоними, моля. Май пип. Пип. Маймунката. Майка ми е покажа. Аз знам, че мама е жива и е здрава. Тя че е жива. Дали е здрава, моля е болна? Не е болна тя. На работа ходи. Значи е 6 бомба. 6 е бомба, направо директно. Бомба! Овца. Какво става тук? Какви сте фойерверки, бе? Парти ли дигам аз, бе? Фойерверки. Вие какво става тук? И чу ми звъни, брат ми. Не го добавя. Сте го сега, ние си правим. Ай, задържава. Така хора, малко съм самотен сега. Сега всъщност ми трябва камък, за да направя каменни кирки, лопати и т.н. Ще стои дърво, няма да стане нашата работа. Ето къде отиде? Така се трябва да направя една лопата. Иди. Да, моля. Ето брат ми звъни. Не знам, че е той. Вика, дали съм узнал второто име на фактуаса? Много знам аз. Кажи му, много знам кой е. Вика, аз кой сервер съм. Забрал си и с кой започва. Той хама, бе, той не знае къде се намира, бе. Ти. Вълната ми в тебе. Да, вълна имам, да. Ти къде си? Тук. Ти къде си кажеш? Да бе, DJ Rex, нещо такова. Дирекси.
Реци. Дай да ти дам каменни неща, Я. направих кирки, брадви и лопати, айде, иди. Айде, приемай го, ще правиш. Ще приемаш ли, бе? Спрати ли ме? Не, седа и... Дай капа. Епата. Чачо, не го What the fuck? Не, най-накрая, ай, на мен ми е зони, мисля. Къде си? Няма ти идея. Аз имах 2 вълна в мене, вземи 5 са от тебе. Ето бе, вземи ги бе. Айде, замеса, айде. Нати едно такова и едно такова. Дай ми такова, вълната. Добре, не? Колко вълна имаш? Държа. Значи 2 бяха мои, Нати. Маш направи. Ама никъде трябва. И станах 8. Аз съм богат. Къде е това? О, храна имах тебе, май. Нямаш храна. Да, имаш. Извиня. Няма какво да имам. Ето аз ти го дадах, Дадах ти. Ебето. Виж си храната, виж в инвентарито. Нето. Начни и виж. Съм се въртял. Начни и си виж. Айде да почнем да се правим тъпта къща. Ами, Айде събира малко бяло дърво. То с камък реже, бе. режи не. Как ма дара за някой като прави нещо и да ми пише по скайпа това. Това е... Мега забилото, че. Това е най-таковото такова. Такова. Ай си да се натискал така, човек. Някакво. Така. Като автомат, като картешница, че. Щупи мишката, чупи. Пари дървото. Мога ли му дадеш? Да. Аз ти намеря място, къде да правим къща. Ето къща до язовирчето е. Намерих си място. Само изчисти, тук пък има на някой рис. Ела от другата страна. Тук има ли? Тук има ли на някой рис? За кога ги правят тези шибани рисове, бе, човек? Като няма нищо там. Да. Това тук ще направим. Дърво да го кастим. Не знам ако искаш. Ако искам. Аз съм влиза. Аз почвам тук да правя къщичката. Колко квадратчета ще е нагоре? Не знам. 4, 5. Не, 4 го служи. Той прасе как падна до тебе. Колко? Колко? 4 го служи. 4, бе. 1, 2, 3, 5. Колко е 1, 2, 3, 5? Маймунке. Голяма играчка тук, човек. Ти докъде ще тази къща, бе? Няма много голям. Стига си я правя нататък, аз трябва да копам тук като... Като луца и... Като луца. До тук ще... пак направя на квадратчен сами и дразнеш ме, човек. Тъмън ще го направя докъде да е и ти го местиш още на квадратчената. Не помня го за. Живе здраве, другото го има в мола. Другото го има в мола. Ой, защо и басейна сме взели, бе? Какво направи? Да има, И аз басейн, какъв басейн? Отличи с басейна. Той да си го имаме вкъщи, какво ще кажеш? Да си плуваме, бе? Ще имаме риба. Ама знаеш какво ще направим? И риболов. Ама няма да го запълваме този басейн. Ще го запълним до някъде. И ще го оставим така. Колко кадачета? 4, не? 1, 2, 3, 4. Да, бриче. Чудно ме, ако паднал високото в този сервер, ще ми стане нещо. Да. В кой сервер не ти ставаше нещо?
Япония. С многото го е. Май да. Така скажеш да се. Да, бе, започваш. Добъл е. Добре. Айде да не излагаме сега. Госпожата. Вземи да гледа. Да, забравя да убих красота. Бабой. Ама внимай да не е Любчо, защото... Кога става опасно? 15 000 стака паржоли ще пусна. Плюс мазно. Оф, аре ден бе, искам ден. Искам ден. Ти дърваш пречи там, Алекс. Да го изкопай ли надолу и опа? Ох. Да го изкопаем надолу или те да го продължим? Не, надолу ще трябва. Не, ти го сти. Аз ще го строя тук. Не, надолу. Дай ми дървото и аз ще го убера. Дай. Айде. Чуя, мастия. Взима, Много тежки думи, а. Тежки думи за лек човек. В колко пак тя е. Опа, ти се обясня. Трябва да копам тук човек. Айде, водата. Не бе, то спах запълния, ще я запълним до някъде. Тук има ли работи като в ония сервер? Например, работа е билдер. Много. Че се човек. Не, няма такова нещо. И искам да кажа, ако това, който иска мой да свърши с моя сервер, в моя сервер да играе, сам пак да нямам... Описанието, нали знаеш? Да. И вече знаеш кой ще каже човек. Това с малкия. Къде стръгнал? Ти Хасанче, бе, на Сюнгюн брат. Чай да му нашаря задника. Стоиш ма, види, Ти на Ахмед брат е. Ахмед брата века. What the fuck? Сей. Гледай го още едно. Те са много Те ходят. са живи Хасани. То с Хасан много ги владее. Хасан че яко ги прави децата, ама... Децата болно, жената и той. Децата е пълно, жената и той. Ти ги мислиш те с... тъпоти. От дъвка за баба. Дъвка забава, дъвка лакумка. Така, селянски чудовища. Ти кога направи всичко язовир, бе? Овчай да изляза да направи един рез набързо, да ни дойде да наберат. Ти си балмай. Ще се срещнат с грамотевицата и светкацата. Гръмот ясно не бе. Грамот черно. Слънце черно. Много съм прост човек. Знаеш какво правя? О, Правя работната маса, нали? да. И я хвърлям. Мисля, исках да я сложа, аз я хвърлям. Добре. Так. Ама. Мъга човек. Напреги те с шивани пръчки. Дубали. Гъби, закусаме те за гъби. Да, ясно го. Един Господ знае, закусаме те за гъби. Така, удрям тука. Отивам. Кума забавя, какво става с този сървър? Не че лагва, просто нещо му забавя. Аре, тук е лес, няма ли бе? Тук няма рез, сериозно? Тук няма шиба рез. Да. Няма рез, аз не знам тук как се прави рез. Тук е с брадва. Алекс тук е с брадва и му върна. What the fuck?
Res. Select. Vert. И не става. Тук не е с факшън. А, да, тук е с факшън. Create. Гледайте, ще напиша поредица. Така. В деск. Каквото и деск. Set your function description to s. Малка пащурка, предмета пащурка. Create, help, Турбала. function, player. What the fuck? Я сега можеш да чупиш къща? Или аз умрам от глада. Ти можеш да строиш. Тук човек къде въобще, аз не знам факшен, аз с този факшен никой не съм работил. Даже не знам как се прави. Алекс, няма рез. С факшен е. Не, аз не знам, знам кой е факшен, но просто нямам се на идея как се прави този факшен. Точно знае как се прави. Той нали и в ония сервер имаше. Кой? В Frozen ако беше. Дед го спряха. Тук виж до нашата къща, виж. Обърни се наляво. Огледай се, тук навсякъде вода има. Можем си рибуваме на спокойствие. Приколно. В къщата ще оставим ли вода? Айде да ни оставим. Тоспа. До нас е лизно. Да, ще хелпам тук да строиш. Чули, Алекс? Точно ги знае тези регион, факшени и прости. Кой ще му кажем, той ще къде се прави факшен? Тоте. Да, тоте. Ти де му го измислях? Кой е тоте? Аз първо викам тоте и той вече са дразни манята. Той е на теб да ти викам. Янчо. Аз нищо не казвам. Аз съм свикнал на Лечо да ми викате. Лечка. Лечка. Ти всъщност се радва. Са някакво Лечев. Някакво такова. Хем забил, хем не забил. Аз не знам как се прави факшен човек. И даже не знам как се работи с това нещо. Аре прейси, аз прейси. Добре. Аз само слагам, ти си слагай черните, аз слагам белите. Гледай го, аз слагам от едната страна, той отиде другата. Мисля да направим къщата и да свършим епизода. Да направим така основите, покрива няма го правим още. Само да направим основите, врата и свършим епизода за днес. Има много време. Няма децата се радват. Децата станаха вирус. Децата станаха едно такова ляскало. Акано. Кой? И ти като ме, чай с кирка го чупа. Се забъркам. И аз се бъркам, с кирка чупа. Чуде бе! Децата станаха болно. Болно деца, болно.
Ха-ха. Само да ми Добре, един често. Ключе се. Направи. Всички ранкови ще бъдат върнати. Ма аз съм хостер. Админ. Да. Виж ми най-големите админи с до сервер. Да, аз съм. Де си вижда повече? По-големи админи. Скачам като заек. Не бе, като фиданка. Фиде. Така, 1, 2, 3. Две готови да мре. Так. Абе, тук много бързо гладнява, бе. Чех, сега ако ни грифнат холма... Да. Тя между другото ще направи. Стража ни трябва, стража. Прави. Аз сега ще питам дали има рез. Добре, леглато се готови. Още чакате тук. Опацата. Какво ще направим сега? Аз нямам пари. Понял. Пари нямам, пари. И то пари тук да. Депсо. Бедно. Бедно. Как майка им ще им бедна? Майка им сървър държи. Ага, майка е. Баща им. Добре, аз мисля това да е всичко за днеска. Довиждане от мене. Довиждане от мен. Да, довиждане от нас и до следващия клип. Чао.